Добре дошъл, казвам в студиото на предаването Брюксел 1 на служебния министър на земеделието Георги Тахов. Здравейте, господин Тахов. Здравейте, благодаря за поканата. Много са въпросите в земеделието. Да почнем от последните развития. Изплащането на украинската помощ. Земеделските производители преди две седмици обявиха готовност отново за протестни действия заради просрочието на така наречената украинска помощ. Правителството отпусна 200 милиона, а тази седмица още 125 милиона за тях. Какво доведе до това забавяне на тази украинска помощ? За да отговоря на този въпрос, първо ще ми позволите да дам малко ретроспекция по темата. А тя е в следния контекст. Украинската помощ сама по себе си е една добра мярка. Тя е мярка, която трябва да покрие дисбалансите в сектор земеделие при тяхното номинално изражение. Украинската помощ, съгласно регламента, се изплаща на държави членки, които са засегнати от войната на Русия срещу Украина. Особеното при нея е, че бюджетът тук е национален. Изплаща се от централен бюджет. Европейската комисия разрешава, България като държава нотифицира тази помощ, а изплащането става през централен бюджет. Или това ли затрудни? Това ли беше основното затруднение? Или? Основното затруднение по-скоро се възпроизведе от това, че през февруари месец, ако си спомняте, когато имаше ефективни стачни протестни действия от земеделския бранш, беше подписано едно споразумение, меморандум, между тогавашната власт и представители на земеделския бранш в лицето на Българска аграрна камера и много други браншови организации. И какво се случи с това споразумение? Това споразумение само по себе си не доведе до бюджетиране на средствата в централен бюджет, което пък трябваше да бъде предпоставка за тяхното навременно изплащан. Тоест, споразумение имало между правителството и земеделския сектор, но парите не са предвидени в държавния бюджет. Да, точно така. Точно така. Кой е трябвало да ги предвиди? Тогавашният министър на финансите, както и тогавашният министър на земеделието и храните. Общо взето имахме подписано едно споразумение, което беше споразумение с намерение, а същевременно бюджета като такъв не беше заложен в разходната му част. Вие знаете много добре, че към днешна дата България има една стратегическа цел, а това е приемането на в еврозоната. И когато гоним тази цел, съгласно Маастрихтските критерии, ние срещу всеки нормативен разход, в случая това са два транша по 325 милиона или 650 милиона, те не са били заложени както в разходната част, както и в приходната такава, за да може баланса да не наруши бюджетния дефицит от 3%. Тоест два пъти по 300 милиона казвате. Да. А сега се отпускат общо 325 милиона. 200 плюс 125. Тоест остават още или? Март месец изплатихме 325 милиона. С встъпването на първия служебен кабинет с премиера Главчев, ние бяхме принудени да изплатиме украинска помощ в размер на 325 милиона на средства, които ги нямаше в бюджета. Как го постигнахте? Трудно. Трудно и ще обясня как. Първото плащане се случи през преструктуриране на сметките на Държавен фонд Земеделие. Знаете, че аз преди да встъпя в позицията ми на министър... Бяхте директор на фонд Земеделие. Да, последните две години бях изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие. И тогава, през преструктуриране на сметките, а вярвайте ми, това не е никак лека задача. От гледна точка на това, че трябваше да се намерят едни пари, без да се наруши баланса в изпълнението на заложените цели от към изплащане на суми, както инвестиционни такива през програмите на Държавен фонд Земеделие, така и през прякото подпомагане. Или ние тогава преструктурирахме сметките по начин, по който да ни повлияят към по-нататъчната инвестиционна програма и да няма никакъв негатив при изплащането на преките субсидии. И това беше в номинал 250 милиона лева, като останалите 70 милиона ги получихме от централен бюджет. Да, но към второто плащане, което съгласно споразумението трябваше да бъде до края на септември месец,
този ресурс от ДФС вече липсваше. И пак казвам, при небюджетирани средства, централен бюджет трябваше да намери едни 325 милиона, които може би и както се случи, трябваше да бъдат взети от други направления. Тоест сега това е втория транш от тези 600 милиона, които са договорирани през февруари. От 650 милиона, да. Така. Добре, ако погледнем по-общо, конкурентно способно ли е българското земеделие? Какъв е процентът на собствена продукция, която произвежда България? И какъв е процентът на вносната продукция? Напоследък дебата за вноса от трети страни е много голям. Той стигна и до Европейската комисия. България в групата на няколко страни, които всъщност поставят въпроса пред Брюксел за нерегламентирания внос от трети страни. Внос, който прави европейското земеделие по-малко конкурентно способно, тъй като европейските фермери са принудени да изпълняват редица зелени мерки, които фермерите от Република Северна Македония, от Турция и от по-далечни страни не са принудени да изпълняват и тяхната продукция е много по-евтина. Как се решава този въпрос? Вие задавате няколко въпроса, които наистина са определящи за развитието на земеделието в страната ни. Първо на въпроса, конкурентно ли е българското земеделие? Това, което мога да кажа като статистика и като цифри, които са през Евростат, е, че безспорно е, че преди да станем членове на Европейския съюз, нашата земеделска продукция се измерваше в рамките на около 1 милиард като експорт. Към днешна дата, именно през използването на програмите, еврофондовете, нашето земеделие се модернизира. Реализираха се много инвестиционни мерки. Нашите ферми, нашите дълготрайни активи, които са заложени къмто земеделските стопанства, нашите стопани през средства на Европейската комисия и през средства на Европейския съюз успяха да закупят най-доброто, което е на пазара, от към техника. От към техника. От към техника. Но от към на колко се изчислява продукцията? Казахте. Към днешна дата е вече близо 8 милиарда. Тоест 8 пъти повече. 8 пъти повече. Пак по статистика от Евростат. Но това са само едни цифри. За тези цифри, ако ги изследваме, а ние това го правиме, чисто аналитично, виждаме, че най-големият процент от износа ни е към зърнено-житните култури. Или се получава дисбаланс. Следната картина. Общо заето ние чисто номинално, като нето стойност, аграрния сектор има положително външно търговско салдо. Но същевременно имаме недостиг в страната на изконно български продукти, като домати, като краставици, като птиче месо, като свинско месо, а сме силни в износа на зърнено-житни култури, етерично-маслени такива, което говори за структура на нашите стопанства. Добре, това е традиционно българско производство. Освен това, вкусът на българския домат е неповторим. Това го казват и гърци, които се опитват да засаждат там, да взимат семе от българския домат, но не става при техния климат. Казват го и много туристи от Германия, Чехия, Полша, които идват специално в България заради вкуса на българския зеленчук. Домати, краставици и така нататък. Как успяхме да загубим тази позиция на пазара? Това е един въпрос, който наистина трябва да се анализира във времето. И какво може наистина да се направи сега? Наистина, изгубихме вкуса на българския домат. Изгубихме вкуса на българските овощни продукти. Изгубихме ги като пазар, изгубихме ги като добив. Причините са много. Това, което обаче към днешна дата за мен е стратегическо важно да се направи, е да възстановиме напояването. Защото голяма част от тези площи, на които сме имали тези български продукти, както ние си говорим с вас, към днешна дата заради промяната на климата, заради всички климатични аномалии, които се случиха, България е една от малкото страни, които липсва напояване. Ако трябва да се сравним с Румъния, защото все вървим в пакет с румънците, какъв е процента на поливните площи при тях и какви са при нас? В пъти в България е по-малък. Защо? В пъти.
Това е най-големия грях, според мен, на политиците и на политическата класа като цяло през последните 30 години. Какво имам в предвид? Да, ние говорим за български продукти, но да не забравяме, че преди години тези български продукти са били достъпни и ние сме ги произвеждали през работна ръка, която в момента също липсва, през напояване. Аз няма да спре да повтарям за напояване. Към момента искам само да споделя, че аз като министър и мой екип си поставихме като стратегическа цел да върнем напояването в страната. Тръгнахме да търсим последните данни, които са ни за напоявани площи, последните данни за инфраструктура на напоителни системи. И знаете ли кое е най-любопитното? Последните такива данни са от 1999 година, които се базират на изходни такива от 1967. Или ние в момента стъпваме на една стара статистика, която тръгваме да надграждаме. И наистина най-важното към днешна дата за конкурентоспособност на българско земеделие, това е държавата да достави вода на всеки земеделски стопанин при структурите на напоителни системи, за да може той да постигне по-ниска себестойност и да увеличи произведената си продукция. Тук само, ако ми позволите, искам нещо да вметна. Наистина, подобен анализ не беше правен много години. Ние в рамките на 4 месеца, не само, че направихме такъв анализ, успяхме да го устойностим, направихме количествено стойностни сметки, направихме геодезия, направихме заснемане през дронове, закупихме такива. И в момента е отворена бюджетната процедура. Ние сме дали, че през централен бюджет, в рамките на 4 годишната бюджетна процедура 2024-2028 година са необходими 1 200 000 000 лева, които ние се ангажираме, че при правилно управление на тези средства и при правилно разходване на същите средства, ние ще вдигнем площите за напояване с над 2 500 000 декара. Като крайната ни цел е да стигнем до 8 милиона декара. Което какво значи? Ще се върне българския домат, българските овошки? Сигурен съм, че ще се върне първо интереса към земеделие. Сигурен съм, а сега че намалява, така ли, заради липсата на напояване? И не само, заради липсата на цялостна политика в сектор земеделие, интереса към земеделие тотално намалява. Вече целеви групи от млади хора, те нямат никакъв интерес за развиване на този бизнес. Добре, но не е ли абсурдно, господин министър? Ние вода газим, жадни ходим. Имаме толкова много язовири в България. Дори Пазарджишка област е лидер по язовири в цяла България. А Пазарджишките полета, Пловдивските полета са едни от най-плодородните. Как може да имаме толкова много язовири поливни и да не можем да отведем водата до полето, където да се напоява? Често съм си задавал и аз този въпрос. И отговора, който аз съм си го дал на себе си, е, че неправилно се управлява водния ресурс. Да, вода има. Има норматив. Норматива се нарича Закон за водите. В този норматив има критерии, които са заложени. За какво отива водата? А именно, на първо място трябва да бъдат задоволени питейно-битовите нужди, което е безспорно. На второ място трябва да бъде осигурена вода за напояване на земеделските ни стопани от към обработваеми площи. И едва на трето място е да се използва вода в сферата на енергетиката през ВЕЦ-ове. А не се ли получава обратното, че ВЕЦ-овете по някой път изпреварват поливането за земеделски нужди? Не мога да твърдя нещо подобно, но бих дал едно предложение. И то е в контекста на това да се изгради единен орган, който да управлява водните ресурси и съобразявайки с приоритетите и законовите норми, които са в Закона за водите, да покрива всички потребности, защото в момента три министерства, това са Министерство на околна среда и води, Министерство на земеделие и храни и Министерство на енергетиката, през получаваните количества всеки месец от Министерство на околната среда и води, трябва да се разпореждат по-отделно с водните ресурси и количества, които са. Нямайки го този единен орган, който да следи за това правилно разходване. Има ли който воля да следи, това да стане? Смятам, сега сте в рамките да на служебно правителство и винаги политиците казват, служебните правителства имат ограничени правомощия, но всъщност служебните правителства са си правителства. Има ли воля, има ли срок, който сте си поставили? Вижте, от първия ден, откакто бях покаян на тази позиция, след като бях изпълнителен директор на Държавен фонд земеделие, нито за миг не съм си поставил краткосрочна цел,
която да се измерва само с мандата на служебното правителство. Аз в момента, в който говоря за напояване, това е една стратегическа цел, която е за 10 години напред. Тоест, полагате основите с тенденцията това да стане един ден, така. В какъв срок, според вас? Искам да положа основите и не само да ги положа, и да дам посоката, и всичко това да стане необратимо като процес, независимо от статута на Министерски съвет, какъв е, дали той е служебен или редовен. И силно се надявам, наистина започнатите добри неща от нас, а те не са никак малко, да се реализират целево в времето. Добре, а вносът от трети страни, не ми отговорихте на този въпрос, аз натрупах няколко въпроса един върху друг, но все пак вносът от трети страни, той също пречи на българските земеделски производители, защото вносът от трети страни подбива тяхната продукция, както и на фермерите от цяла Европа, които са принудени да изпълняват зелени мерки, които излизат скъпо. Вижте, ние в Министерството на земеделието и храните следиме постоянно стоковите потоци, които влизат от трети страни. И в този смисъл трябва ли да има вносни мета за вноса от трети страни? В този смисъл... На домати, примерно, вижте, от Турция. Пазара не търпи вакуум. Когато дадена стока я няма, пазара и бизнеса като такъв, той наваксва това, което липсва. Но пък българският домат темата, може би го няма, защото вноса от трети страни е по-ефтин и българският домат е принуден да се конкурира на по-висока цена с тази ефтина продукция от трети страни. Има регламент на ниво Брюксел. Регламентът указва следното. Когато дадена продукт, даден продукт или цялостна продукция надвиши норми, а това са норми, които са зададени от Европейската комисия, които норми са заложени от към хипотезата, че те биха нарушили конкурентоспособността в съответната държава членка, тогава Европейската комисия, а не държавата членка, автономно или по-отделно, уведомява комисията и тя през първоначално АТМ регламент, това са едни автоматични търговски мерки, които се налагат и в последствие вече се стига и до забрана, се защитава интереса на съответните стопани от съответната държава. Аз като министър до момента, до сега това не беше правено, съм се възползвал от този механизъм. Но този механизъм наистина е безспорен и когато докажем едни количества, които надхвърлят произведеното в нашата страна по този начин, като себестойност, свалят крайната цена на продукта, тогава вече става опасно за нашите земеделски стопани. Трети страни, не само Украина, това са и Турция, както казахте вие. Да, това са Молдова. Окей, значи вноса от трети страни, аз поне докато съм министър, няма да позволя и ще се възползвам от всички механизми, които ми дава Европейската комисия, за да защита земеделските производители в нашата страна. Да, ние сме солидарни. Ние сме солидарни с случващото се в Украина. Ние сме солидарни с украинския народ. Но в никакъв случай това не трябва да минава през фалити на наши фермери. Така. И в този смисъл за пчелния мед, който идва от Украина, няколко думи кажете, защото имаме 2 минути до края на разговора. Имаме още 1-2 въпроса, които... Да, значи първо подходихме с яйцата. Информацията, която получихме от браншовите организации, се покри с тази, която е в Мезиха и поискахме спиране на вноса с яйцата. Към момента сме уведомени от производителите на пчелен мед, които наистина са една целева група, която към момента твърди, че пчелният мед от трети страни и в частност от Украина нарушава тяхната конкурентоспособност и себестойност. В момента правим анализи и пак ще внесеме искане до Европейската комисия за ограничаване на вноса на пчелния мед. Важен момент за животновъдите. Има епизодична обстановка при дребните преживни животни, при овцете, при козите. В Румъния и в Гърция, 2 съседни на нас страни, какво трябва да знаят българските скотовъди и въобще българските търговци? Много, много важна тема. Към момента епизодичната обстановка в Румъния и в Гърция е много тежка. Държавата и МЗХ в частност, през инструментариума, с който разполага, а това са ограничаване на мерки през съответни заповеди на министър, на областния управител. Какви са те? Мерки за придвижване на животни, мерки за търгуване на животни, ограничения на зони, които са до тези заболели животни. Ние сме ги
ограничили. Но тук основното е наистина нашите животновъди да ги спазват основно тези мерки. И тук призовавам, чувам за едни нерегламентирани практики, които са при внос, макар че той не е разрешен от държави, при които именно обстановката е много сложна, чисто епизодично. Някои от нашите животновъди си позволяват да закупуват оттам животни, без да знаят техния здравен статус и по този начин подлагат на риск цялото животновъдство в страната. Да нови чуят и да не го правят. Наистина секунди ни остават до края. 1 милиард отделяте за проекти в малките населени места за инфраструктура. Каква е инфраструктура? Тук особеното този път е, че администрацията се учи от грешките си. За първи път ние въвеждаме бюджети към кметовете, към съответните общини и самите те могат при утвърден делегиран бюджет, самите те могат да насочат парите по политики от това, което имат необходимост. А иначе за подпомагане ще подлежат улици, пътища, ВИК, инфраструктура, както и културно-исторически дадености, които те могат да развият. Така че тук самите кметови на общини даваме свободата на тях при утвърден бюджет от държавата. Те на база политиките, които искат да водят спрямо спецификата на района, в който живеят, те да разходват средствата по начин, през който да имат там висока предадена стойност. И ще се следи за ефективност. Добре, наистина не ни остава време да продължим този разговор. Има ли нещо, което пропускаме, нещо важно, което трябва да знаят земеделските производители и пропускаме в този разговор? Общо взето ни обхванахме доста голяма част от темите. Но пак казвам, това са дълбоки теми. Това са теми, с които ние можем да говорим много. Тук това, което искам аз да убедя нашите земеделски стопани, е, че аз като министър заставам за техните правдиви искания, както това се случи с украинската помощ. Аз като министър не съм пропуснал съвет на министрите, при който да не изтъквам, че както преди малко стана темата за зелената сделка, за екологосъобразното земеделие, че едно такова земеделие, да, то трябва да съществува, но няма как земеделският стопанин да носи най-голямата отговорност от към зелената сделка. Налагаме ли нещо подобно, то винаги трябва да бъде съпътстващо с някакви икономически механизми, които да покрият щетите. За компенсация. Благодаря ви. Благодаря и аз. Благодаря много. Георги Тахов, служебен министър на земеделието в студиото на предаването Брюксел 1.